Здравейте, колеги! Докато си правя крачките за деня, искам да говорим на доста важна тема. Това няма как само аз да го виждам. И става въпрос за кризата, която идва. Несигурни времена, сигурни времена, кое да изберем, къде са плюсовете, къде са минусите. Ще го карам по-направо. Понеже аз съм много добър анализатор на положението, което се случва в момента и не само, мога да дам просто моята перспектива, за да вдъхна малко hope и ум на младото поколение и не само, защото във времената, в които живеем с бързо развиващи се технологии, буквално може да се загубиш. Може да загубиш правилната посока, защото на мен също ми се е случвало, даже доста наскоро. Искам да дам малко различни перспективи от традиционните, които ще чуем по новините или в някъде в TikTok и така нататък, или в Instagram. Защото както изведнъж гледате в Instagram как всичко е супер, всичко е перфектно, в същото време пускаш новините и ти казват, без да ти казват на новините, виждаш цените на горевата, инфлация, какво ли не. Искам да дам различна перспектива, както казах. Нека погледнем малко по-назад във времето, където хората са били по полетата доста повече, отколкото са били в къщи. В момента тенденцията е точно такава. По-адекватните хора да се стоят повече в къщи, защото виждат какво се случва по света и до голяма степен се демотивират, защото искаш да спестяваш, най-вероятно не можеш да спестяваш. Почваш да спестяваш, инфлацията ти изяжда спестяванията. И буквално това е един кръг, където много хора могат да паднат в цялата работа. Тук вече махам на страна хората, които изобщо не се борят за спестяване, за една идея по-добър живот, са се отказали директно. Това видео е за тези, които искат да се борят, докато си правя крачките и да си кажа какви са ми мислите. Това, което аз забелязвам, което не знам защо хората около мен или игнорират, или не говорят за него. Както някои от вас знаят, аз съм в Германия, работя в Германия, живея в Германия, цялото ми семейство вече е в Германия след операции, какво ли не. Имам видео по тази тема и до голяма степен сме се поустроили вече в Германия. Но искам да кажа каква е перспективата тук. Хората в Германия също усещат инфлацията доста повече спрямо преди 5-10 години. Какво става за другото поколение, което преди 30 години са си купували къщи без кредити, или дори преди 50 да кажем. Къщи без кредити, доста по-спокоен живот, понеже имам хора, които са така на около 50, 60, 65, 70. Те са на мнение, че те нищо не са сбъркали по време на тяхното време, защото пък младите ние обвиняваме предното поколение, което е оставило така положението да е с доста повече несигурност, инфлация и така нататък. Аз искам да кажа, че вината не е само в старото поколение, не е само в младото поколение. Вината до голяма степен е за мене, поне краткосрочния прозорец, който се наблюдава в времена на изобилие и в времена на кризисни ситуации. И в двете ситуации някак си се гледа повече сегашния момент и никой не го интересува какво ще стане в бъдеще за следващото поколение. Трябва да има някакво решение. Сега не съм аз човека, където ще оправи България или Германия, това е ясно. Въпросът е, че трябва да има хора, които могат да поглеждат цялата картинка и да си правят някакви изводи, които да са адекватни, не само да си правиш изводи на база на твоите емоции. Защото емоциите много често лъжат,
моя последен експириенс с последната клиника ми напомни, че емоциите могат да те вкарат в доста гадни състояния. И това, което мога да препоръчаме за всеки един човек, който гледа това видео, не знам доколко хора ще стигне това видео, но буквално решението е пред очите ви. Буквално във всеки един живот, който може да съществува на тази планета. Всеки един човек е изправен пред безкрайно много избори всекидневно. И това, което на мен най-лесно ми помага, което не е толкова лесно, да можеш да си спазваш добра рутина, да лягаш и да ставаш сравнително по едно и също време. Да ядеш горе-долу добра храна. Тук не става въпрос да си някаква супер скъпа храна, става въпрос да имаш базова теория и на практика да можеш да прилагаш това, което знаеш за храната, за съня, за work етиката, работната етика, която много хора нямат. Прави ми впечатление, че дори и в Германия много хора наистина работят само за пари, което на мен ми е доста странно, честно казано, защото няма как работата да е само за пари. Всеки се нуждае от пари, това е ясно. Но ако го правиш само за пари, никога няма да бъдеш удовлетворен. Това става въпрос дори за моята музикална кариера, която не мисля, че дори е почнала дори. Мога да вметна, че правя албуми, малко, не знам кога ще бъдат пуснати, за който се интересува. Но нека да караме по темата. Наистина, според мен има много объркваща обстановка по света. Пуска си новините или в интернет, война, хората гледаш едната крайност в Африка, как оцеляват, борят се за живота си, гледаш другата крайност, хората, където имат коли за по няколко милиона и айде да не са милиони, да кажем, по стотици хиляди евро, долари и така нататък. И това са някакви крайности, които са валят от контекст, най-вероятно. Но това цялото нещо влияе на емоциите на гледащите, защото всеки човек от нас до голяма степен има емоции. Тези емоции няма как да бъдат константни винаги ще варират нагоре-надолу, както и живота не е само нагоре да се развиваш или не е само надолу да пропадаш. Може да си провалиш живота доста лесно, но да си оправиш живота не е толкова лесно. Искам просто да вдъхна някаква надежда на младото поколение и старото поколение, което е живяло в доста по-сигурни времена, отколкото сегашното поколение, а пък нашето младо поколение в момента имаме пък доста повече разнообразие, но пък финансови възможности са доста по-малки. Както едно време, примерно, си имало финансови възможности, обаче пък е нямало какво да си купиш. Сега имаш какво да си купиш, отваряш интернет, все нещо може да си харесаш. Даже някой път влизаш и се чудиш какво да си купиш, ако имаш някакви излишни пари. Ако нямаш, почваш да се депресираш защо нямаш пари. Нали? И то някаква една така dead spiral, която просто ако влезнеш в матрицата, ако влезеш в матрицата да си само за пари или да си само емоционално да харчиш, и двете крайности не са добре. Трябва някакъв баланс да се намери. Аз за мен лично се връщам към по-стария Боби, който си тренираше редовно, хранеше се добре, имам предвид, имах познания и все още имам познания в храната какво има и какво ми трябва на организма. Мога да препоръчам, в България е доста по-евтино, да си направи даден човек изследвания какви витамини и минерали му липсват, както и тестове на хормоните, да се види какво трябва да си намеси човек, защото с
толкова бързо развиващи се технологии, буквално мога да кривниш в различни посоки и тия посоки може да са винаги грешни. Много често могат да са грешни. Най-хубавите и най-правилните посоки са, когато се търси истината, истинско приятелство, истинска любов и така нататък. И буквално може човек да са лигави, естествено да имаш чувство за хумор е супер, но примерно това, което се случва в TikTok, което всеки един от нас ползва според мене, на около моите години и още по-младите. Живота не е само TikTok, живота не е само Instagram, да ти е само хубаво, да ти е весело нон-стоп. Има доста по-сериозни неща в живота. И искам просто хората да знаят, не знам колко човека ще гледа това видео, просто да знаят, че живота до голяма степен е една голяма емоция, която трябва да бъдем склонни да се отдадем някой път на нея, някой път да може да я контролираме както трябва. Някой път мислете повече. Има хора, които изобщо не мислят, само действат и то не в правилните посоки. Има хора, които премислят супер много. Много често съм забелязал по-умните хора са склонни да премислят супер много и да си живеят в съзнанието повече, отколкото в реалността. Слушало ми се, не е толкова яко, но пък тогава имаш време за себе си да си анализираш живота, да видиш къде са ти плюсовете, къде са ти минусите, какво можеш да оправиш, какво просто няма какво да оправиш, просто така ти е дадено от Вселената. Не искам да казвам Бог, защото за всеки Бог е различно нещо, но със сигурност има някакъв създател, но не знам точно каква е истината, така че да кажем, че Вселената ни дава възможност да се развиваме, независимо къде си паднал на тази земя, имаш някакви възможности, както примерно аз дойдох в Германия, защото в България обстановката не ми харесваше толкова. И в Германия смея да кажа, че повечето хора, когато са в Германия, работят доста повече и доста по-добре, отколкото в България. Просто самата система е по-добре направена. Буквално след университета повечето младежи имат работа, даже още след самото училище там 11-12 клас, правят практики, взимат ги директно в фирми, като ги харесват и така нататък. Докато в България не е така, всеки го знае. Буквално в България може имаш 3 висшета и да се чудиш каква работа да си намериш. Минавал съм ги тия неща, работил съм буквално докато бях в университета. Не беше много яко, нали, ти се опитваш да преживяваш, да спестяваш някакви пари, имаш някакви мечти, искаш да ги осъществиш и тях, в същото време трябва някъде и да вмъкнеш и приятели, приятелка и така нататък. Не е толкова лесно. Нали, разбирам, живота никой не е казал, че е най-лесното нещо. И просто аз съм стигнал до извода, че в независимо какви времена живее човек трябва да някакси да може да си помогне сам на себе си, да си уреди по някакъв начин живота и след това интуитивно иска някакси да помага на други хора, ако е такъв човек по принцип. Ако си тотален егоист, което също е нормално за някакви хора, естествено ще си гледа само собствения интерес и това цялото нещо може да ти доведе добри резултати, може да те занули тотално в много отношения. Надявам се това видео да ви е харесало, малко на фристайл, докато си правя крачките на пътеката в нас, защото времето е малко зле. Викам, няма да ходя в дъжда сега да правя видео и дано съм дал малко холпиум
на младото поколение и що пък не на по-старото поколение. Айде, от мен е това. Чао!